Здравейте, аз съм Христина Галова, менеджер бизнес развитие в CourseLab, който представлява платформа за онлайн обучение и тренинги. Какво би казал за семинара, на който присъства? Изключително съм доволна от този семинар, пълна заредена с положителни емоции и енергия. Беше изключително полезна за мен, тъй като ми покажа, че менеджерът може да бъде не пожарникар в своята работа, да бъде истински менеджер. И най-хубавото от целият семинар за мен беше, че Марко успя с прости примери от истинската действителност, да ни покаже как това може да стане, а не с някакви теории, които слушаме ежедневно, и мисля, че това беше най-важното за мен. Благодаря ти. Ако би говорила на твоите приятели за нас, какво би казала? Бих им казала точно това, че семинарите на IDEAS наистина помагат и не са загуба на време, напротив, може адски много да обогатите своите знания и да се заредите с положителна енергия за дълго време. Благодаря ти. А какво би казала за Hubbard Management системата? Според мен това е една чудесна система, защото ти дава възможността да усвоиш много неща по един толкова приятен начин, че дори не усещаш, че някой се опитва да те научи на нещо, а се чувстваш част от всичко това и от тази емоция, съпричастен си, участва с различни упражнения, игри и така нататък. И това е изключително вълнуващо и полезно. Благодаря ти. А какво би казала за книгите на Hubbard? Книгите на Hubbard мисля, че са много полезни и се заслужава да бъдат прочетени, особено тази за самоанализ, която на мен изключително много ми е помогнала и истински я препоръчвам на всеки. Тя е подходяща както за менеджер, така и за просто участник в даден екип, за човек, който иска да използва в своето ежедневие, изключително полезна.